138 молби, от които са обработени 133, а сумата е изплатена и преведена за такси на община Ямбол, за таксата, която е на полицията, е 3204 лева. Освен тези средства на бившите обитатели на Буквайсци, които са намерили жилище под наем, са изплатени първите 2 наема до Попни Спасова. За новините Даниела Апостолов. Що сме на хоризонт? Главно в западните и южните райони слабо ще привали, но в Рило-Родопската област има условия за локални интензивни валежи. Главно в западната част от Дунавската равнина ще е предимно облачно и мъгливо и там дневните температури ще са по-ниски 12-15 градуса. Планините ще духа бурен и ураганен югозападен вятър. Облачността ще е разкъсана и на отделни места, главно в Рило-Родопската област, ще има превалявания. Максимална температура на 1200 метра около 16 градуса, на 2000 метра около 10 градуса. Чухте прогнозата от Националния институт по метеорология и хидрология към Българската академия.